Футболен квиз, така че останете следващите 2 минути да проверим вашето знание, да видим колко добре познавате футбола. Условието на квиза е, аз казвам двама футболисти, вие трябва да познаете в кой отбор са били съотборници. Започваме с нещо лесно. Неймар и Мбапе. 3, 2, 1. ПСЖ. Да, това беше лесно. Въпрос номер 2. Фернандо Торес и Антуан Гризман. 3, 2, 1. Да, Атлетико Мадрид. Сигурен съм, че го познахте. Номер 3. Роналдиньо и Микел Артета. 3, 2, 1. ПСЖ. Така, сега, не забравяйте да си напишете после резултата, без да мамите. И ако имате някой приятел, който ще му хареса, тагнете го в коментарите, за да може повече хора да го видят, повече хора да участват, за да правим още повече куизи. Номер 4. Патрик Виейра и Робер Пирес. 3, 2, 1. Арсенал. Следващ въпрос. Боби Фирминьо и Дейвид Алаба. Това е малко по-трудно, затова по-бавно. 3, 2, 1. Хофенхайм. Следващият е за малко по-старите като мене. Зинедин Зидан и Ван дер Сар. 3, 2, 1. Помните ли къде играеха заедно? Разбира се, Ювентус. И последният въпрос е за сегашни менеджери, но като футболисти в кой отбор играеха заедно? Симоне Инзаги и Диего Симеоне. 3, 2, 1. Лацио. Така, напишете се резултата и чакайте следващия квиз.